Имам огромното удоволствие да ви съобщя, че UG Media Studio вече официално отвори врати. Това не е просто поредното студио. Това е място, създадено с мисия. Да дава сцена на хора с идеи, глас и вдъхновение. Независимо дали искаш да снимаш подкаст, интервю, реклама, музикално видео или каквото и да е креативно съдържание, тук ще намериш всичко необходимо. Професионално оборудване, уютна обстановка и разбира се екип, който знае как да превърне твоята идея в качествено видео или аудио съдържание. Създадохме това място, защото вярваме, че всяка история заслужава да бъде разказана добре. И ако търсиш пространство, където да разгърнеш потенциала си, UG Media Studio е тук за теб. Можеш да научиш повече и да направиш запитване на сайта www.ugstudio.bg. Очакваме с нетърпение да работим заедно по твоите проекти. Добре дошъл в UG Media Studio, твоето място за вдъхновяващи истории.